Здравейте, гледате Лице в лице. Оценете достатъчен ли е контрола върху качеството на пътищата у нас. Знаете как? А тази тема от години тревожи обществото. Подозрения в корупция, ремонт на ремонта след ремонта, инхаус възлагания, липсващи проекти и разрешителни. А сега на къде? Ще разговарям с министъра на регионалното развитие Иван Шишков. Здравейте. Здравейте. Защо проверявахте северната тангента? Взехте, как се казваше това, ядки, проби, да. В които какво установихте, че от трябвало да е по проект 20 см асфалта, а то е 13 см. Да, 13. Как ви помогна да проверите северната тангента? Ако знаете, това беше четвъртата магистрала, която проверихме. Първо си спомняте, че проверихме Тракия. Проверихме двата лота на Тракия, които са в лошо състояние. Лотовете, които са от Стара Загора до Нова Загора и от Нова Загора до Ямбол. Оказа се, че те са в лошо състояние, не само защото са доста натварени. Оказа се наистина, че там имаше проблеми с качеството и, разбира се, с количеството на строителството. Пак ли имаше такива големи разлики? Спомнете си, не, разликите бяха по-малки. В един лот беше 12%, в другия 17%. От липсата на асфалтовата настилка. Това, което обаче след това продължихме да направим, това беше проверка на магистрала Хемус в частта от София до Яна. Също го направихме, защото е в лошо състояние. Разбира се, проверките бяха направени заедно с органите на МВР, защото очевидно проблемите от състоянието на магистралите, очевидно имат проблеми, които са по-дълбоки от това, че самото движение на пътните пътни средства амортизира до такава степен магистралите. И след което направихме проверка на магистрала Марица в един от участъците, където, не знам дали знаете, но едно от платната, включително в един участък, е затворено, защото е пропаднало. Беше съвсем логично да направим проверка, за да знаем как да го ремонтираме. На Марица също имаше проблеми. Там при 30 см асфалт, което беше по проект, на едното място беше 24, на другото 25. Но, за съжаление, има очевидно проблеми на места и със земната основа на магистрала Марица. Знаете, пак го казах, че има пропадания в един участък. Това е в резултат затворено. На какво според вас? В резултат, според мен, на не само очевидно недобро качество на строителство, но и очевидно пестане на строителни материали. След което стигнахме до северната скоростна тангента по същия повод. Тоест, тя също е в изключително лошо състояние и там резултатите наистина предизвикаха изключително така емоционално развитие в това, което извадихме. Тоест, всичко това, което сме вадили, сме проверявали, сме информирали обществото, става просто за едни факти. Само че, вашите опоненти казват, вие сте си избрали някакви местенци, от които да вземете ядки, проби, и казват сега, ми дайте да надупшим цялата магистрала и сантиметър по сантиметър. Веднага, да проверим в крайна сметка. Веднага ще ви отговоря. На магистрала Хемус, за която говорим, този участък е 8,5 км. Помолих колегите от АПИ да ми кажат колко кръпки има на нея. Има 235 кръпки. За колко километра? За 8? За 8,5 км. 235? 235 кръпки. На северната скоростна тангента имаме за 5 км участък, който е проверен, в който се включва включително и проверката. Имаме 63 кръпки, но внимавайте, с площ на 7600 м. Ако това, което в момента ви казвам, защото наистина на практика тези магистрали приличат като една общо взето едни скъпи дънки в момента, които, знаете, модерни, с много кръпки и с малко дупки. Ама ще взимате ли още проби от северната тангента, защото опонентите ви не са съгласни с тези проби? Вижте, по принцип, пробите не са взети, за да има или да няма опоненти. Пробите са взети за това, за наша консумация, за да може да знаем как да ремонтираме магистралите. А това, че в момента на фактите, които ние извадихме, и това, че обществото естествено се интересува от това какви са резултатите от проверките, ние започваме да получаваме опоненти срещу нас. Ма ние не сме искали да имаме опоненти, не сме искали да спорим с никой. Как да не сте искали, когато казвате, че има проблематичен път, когато казвате, че е строен лошо, когато казвате, че липсват огромно количество асфалт, нали, този, който строи, този, който е възложил, веднага става ваш опонент. А така, но липсата на това количество асфалт и липсата изобщо или некачествените материали не би трябвало да се приемат като опоненти, защото искаме да спориме с някой. Това са фактите, са такива каквито са. Но
да все пак да отговори и на вас конкретно на въпроса, освен с това какво ни е принудило наистина да направим тези проверки, защото пак казвам, при такъв брой кръпки за това време от 7-8 години, разбира се, не е нормално и мисля, че го разбираме всички. Но това, което сега ще направя, защото е изключително важно, в преговори съм в момента да осигуря един скенер, разбира се, не от България, който да може да сканира трасето на северната скоростна тангента и да можем да видим наистина състоянието на, на пътната настилка. Без да копаете. Без да копаеме, да. Защото наистина това, което в момента ние така намерихме в проверките, за мен лично ме изненада и ако считате, че е разумно да разкопаем всички магистрали, знаете в какво състояние са, т.е. тези, които направихме проверката, наистина няма да е разумно. Така че се опитаме да ползваме по-съвършена техника. Скенери съществуват. Да, съществуват. Оказва се, че съществуват. Скъпи ли са толкова, че ние нямаме? Не мога да ви кажа. В момента вода разговори в тази посока да осигуря скенер, който ще дойде извън България, за да може наистина да направим проверката. Без да копаете и да правите нови кръпки. Да, считам, че по-добрият вариант е да ползваме съществуващата техника, която света не е лошо вече да имаме такъв скенер изобщо, за да може всяко строителство и по време на строителството да се проверява качеството. Знаете ли, тъй като темата малко се измести и се започна с това дали е верно или не е верно това, което вадим. То разбира се, че е верно, е верно. Въпросът обаче е най-важната тема в това, от тези резултати, е факта, че тези пъти ще трябва да ги ремонтираме. И сега, когато трябва да ги ремонтираме, Регионалното министерство и Агенция пътна инфраструктура трябва да направим и добри задания, да направим и добри проекти за основни ремонти и да ги направим не по начина, по който са ги правили преди това. Ето, това е същността на целия този процес. Същността не е чак толкова много да не е за да назад изобличите някого, е да, а за напред да разберете как трябва да, разбира да ги се поправите тези. Защото иначе, ако тръгнем да ги правим без да знаем какво трябва да направим, ето, казвате моите опоненти, че нали, едва ли не съм избрал конкретни места. Аз няма как да знам къде е лошо и къде е добра пътната настилка. Не е имало таен скенер. Добре. Да. А кой обаче е надзиравал строителството? Примерно на северната тангента. По принцип, строителството, когато се извършва със строителни книжа, каквито са в случая и четирите магистрали, за които сме проверили, там има и участници в строителството. Участници в строителството и строителя, проектанта, надзора, подписват се ни документи и ни протоколи за скрити работи. Тоест в момента имайте предвид, че със сигурност това, когато органите на МВР и прокуратурата тръгнат да разследват, защото това безспорно ще се случи, а когато тръгнат да разследват, най-вероятно ще се извадят тия протоколи за скрити работи и ще се види кой какво е подписал, как го е подписал. А какво смущаващо име? Все пак, ориентирайте ни. Ами смущаващо. Какви скрити работи? Би трябвало, значи протоколите за скрити работи, тези участници в строителство трябва да приемат всичките тези строителни дейности, които след това ние не виждаме, защото те остават в земята. Тоест, всички тези строителни дейности, които някой ги е приемал, и той ги е приемал, че отговаря на проекта, в действителност сега се оказва, че не отговаря на проекта, защото това, което ние коментираме, трябва да са толкова, и ние ги сравняваме с проекта. Ние не ги сравняваме с имагинерни числа. Ние добре, ги сравняваме разкажете с тогава с думи прости. И затова е толкова важно сега да направим правилния проект. И по този правилен проект да може да направим. Искрено се надявам да направите правилния проект, но все пак ми кажете, да речем, че и скенера, и следващиятки потвърдят това, което вие казахте за липсващ асфалт. Много липсващ асфалт от това, което е трябвало да бъде заложено. Кой трябва да носи отговорност? Нали има надзор? Кой е надзиравал? Нали има фирма, която е проверява? За всеки обект надзорът е различен. За всеки обект строител е различен. Носи ли отговорност? Носи, разбира се, да. А други кои носят отговорност? И проектанта носи на протоколите, които се е разписал. Надзора носи на протоколите, които той всички се е разписал. А проектантът строител е трябвало да бъде там и да провери как се строи и с какво количество. Част от тези фактически скрити работи с проектанта също следва да ги приема. При нас, общо взето в България, строителният процес е достатъчно добре регламентиран. Има достатъчно много участници в строителството, които би трябвало да гарантират качеството на това строителство. Добре, кажете обаче, кой е строил Северната тангента? Северната тангента, доколкото знам, е консорциум от доста фирми. Така. Така че аз не бих се ангажирал точно кой в кой участък е строил, кой е бил подизпълнител. Там наистина са участвали изключително много фирми. Така че аз този коментар сега в момента трябва да си направя наистина много ясна. Тази отсечка е строена от много фирми, така ли? Това, което знам,
е, че наистина особената скоростна тангента е била възложена на консорциум от фирми, включително имал и подизпълнители. Не съм влизал дълбочина, не съм се запознал, защото, кой е извършил и кой е подписал протоколите. Чета в медиите, че един от строителите консорциум, който е с Велико Желев, който беше на фирми, който той е бил началник на една от фирмите. Предполагам, че той също е в този консорциум и ще ви кажа защо. Защото неговият адвокат реагира на тема Северната скоростна тангента. Това, което видях по медиите, което ме кара да мисля, че след като има реакция в тази посока, очевидно е, че и неговата фирма най-вероятно участвала в това строителство. Логично е това, което казвате, и като съберем и информация, които имат колегите ми за това строителство. Да. Само, че той арестува не заради тези неща, някакъв проблем. Няма как да е заради това. Тази проверка, аз съм имал вече тази възможност да го казвам, тази проверка все още не е завършила. Тоест не е завършила техническата част на проверката. А камо ли да бъде завършена частта на проверката от органите на МВР и прокуратурата, така че няма как двете неща да имат нищо. Документи на прокуратурата, защото вицепремиера Демерджиев каза, ще чуете интересни имена, ще има интересни продължения. Разбрах, че главният прокурор е проявил интерес към тези строителни аномалии. Това е съвсем логично да прояви интерес. В момента той също се поискали справка от Министерството на регионалното развитие да бъде предоставане. Не сме дали, защото все още няма окончателните доклади за част от тези проверки, включително Северната скоростна тангента. В момента, в който получим всички окончателни доклади, вярвайте ми, ще бъдат предоставени и на органите на МВР, и на прокуратурата, ще бъдат предоставени по надлежния ред и те ще съдържат освен данни от пробите, освен данни от това не само асфалта, а и земната основа в какво състояние, ще съдържа данни, разбира се, и за тези участници в строителство, за което вие винаги ме питате. Тоест, всички тези участници в строителство и резултатите от пробите, след като се интересува Министерството на вътрешните работи и прокуратурата, ще им бъдат предоставени. Нашата част за Министерството на регионалното развитие е важно какво правим от тук нататък. А това, което правим от тук нататък, ние всички... Ето това ще ви попитам сега. Ние всичките ще платим ремонта на тези магистрали. Това ще ясно. Платим... Ние ремонта на ремонта плащаме. Ние това ще ясно. Платим ние много на 7-та, на 8-та година ще платим основни ремонти на магистралите, а не текущи. А какъв е всъщност, има ли някакъв стандарт? Казвате на 7-та, 8-та година ще правим основни ремонти. Какъв е стандарта, когато се строи? Логично беше в това време, в тези 7-8 години, след 7-8 години направим само текущ ремонт и да направим ремонт фактически на износващия слой на асфалта и евентуално някакви частични други ремонти. Но основен ремонт с намеса в земната основа, по начина по който следва да бъде направен, разбира се... Е извън стандарт. Извън практиката и извън практиката на европейските страни. Чух обаче, че строители казват така, а по нашите пътища се движат много тежкотоварни автомобили, които са с много свръх багаж, свръх тежест, която не е разрешена, и те правили коловозите и те развалили пътните платна. По принцип, до някъде те се прави. Т.е. по наше пътища наистина има на моменти изключително огромно натварване и то не само като тунаж. Нашите пътища, за съжаление, са достатъчно малко. Нашите магистрали и пътища са изключително натварени, защото имаме много малко количество магистрали. Това е другата тема, която много добре знаете и че и с вас сме я коментирали. Позволявал съм си да я коментирам непрекъснато и пред обществото, че на практика ние имаме да построим още 1200 км магистрали. И ако ние не ги построим, разбира се, и съвсем логично е магистралите, които в момента имаме, разбрах, да се амортизират. Още малко искам да ви... Защото, пак казвам, вашите опоненти смятат, че вие на практика продължавате старите практики. Кой строи отсечката Русе-Велико Търново и има ли одобрен инвестиционен проект и разрешение за строеж? Сега... Не е ли някой от споменатите лица до сега? Отсечката Русе-Велико Търново, тя е отсечка, която от Русе до Бяло и входа на Бяла. Това са два лота, които аз като регионален министър одобрих подробните устройствени планове. За съжаление, те бяха забавени изключително много във времето. Министерски съвет ги обяви за национален обект. Това също беше изключително важно. Сега, в тези специално двата лота, не мога да ви кажа, включително тук идвайки в студиото ме пресрещнаха ваши колеги да ме питат включително конкретно и за... Очевидно за тази строителна фирма, логиката за един от лотовете. Именно, така. Логиката е, че на практика правите същото, което, което обвинявате ГЕРБ. Сега, без разрешение на напротив, определени фирми. Не, напротив, не е така. Значи, първо, и хаос възлагания правили ли сте? Не,
Не. Нито едно. Нито едно, разбира добре, се. Да. Питам. Естествено, че не сме правили. Тези лотове двата е имало обявени конкурси по времето на редовния кабинет. Тоест не е по наше време. Избраните изпълнители на тези лотове, говори за двата, вие можете да си направите, разбира се, проверката кой е лот, кой го е спечелил. И на двата лота избраните изпълнители са по времето на предишния служебен кабинет. Ние не дадохме пари, докато не се одобриха подробните устройствени планове и не влязоха в сила. Вече всичко ли се строи както е редно, така, по закон, с документи, с разрешение? Тези пари, съгласно търговете, които са направени, и съгласно конкурса, който те са спечелили фирмите, има определен процент да вземат. Обаче, имайте предвид, че парите, които те са получили, освен че са аванс за бъдещето строителство, в тях са и парите за техническия проект, тъй като пак не по наша вина или не по изобщо, ние нямаме отношение в този казус, тези поръчки, които са направени, са на инженеринг. Тоест, фирмата, която печели тези поръчки, има ангажимента да направи технически проект и да изгради обект. В момента те са получили аванс, което обаче в момента правят техническия проект. Кой го е дал аванс на практика? Вие? Ние сме го дали аванса. Да, ние сме го дали по, пак казвам, по възлагане и по договор, който на практика възлагане по поръчка, която не е правена от сегашното ръководство на министерство. И пак се намесва въпросния инженеринг, който помня, Комитова твърдеше, че това е един от най-лошите начини за строителство, така ли? Нали, затова много ясно ви казах, че поръчката е правена преди това. Тоест, ние имахме два варианта. Едната е да развалим цялата поръчка и тази магистрала да стартира след 3 години, което е изключително опасно. Казвате, че това беше по времето на Гроздан Караджов ли? Мисля, че по това време, да. Да, в редовния кабинет, да, точно така. По времето на министър Караджов са на практика е проведена тази поръчка. Имайте и вие предвид, тези обаче, пари ги давате, защото нямате никакъв друг шанс. Поръчката е направена. Ще ви дам веднага много ясно. Много ясен и конкретен отговор ще ви дам на този въпрос. В края на септември или октомври месец за този участък изтича ОВОС. Ако ние в момента до тогава не издадем разрешение за строеж, изтече ОВОСа, цялата процедура започва наново. Вие на мое място какво щяхте да направите? Да лишите магистралата да започне да се строи, защото трябваше иначе да лишим да започне да се строи магистралата и да дадете възможност тази магистрала, която е изключително важна, да започне да се строи. Ами, разбира се, че ние не можем да си играеме на практика с живота на хората, защото знаете, че в този участък, около Бяла, колко много смъртни случаи има. И това, което аз говоря, наистина е изключително важно. Ние сме много назад с проектирането и с строителството на магистралите. Но затова ето искам това все е пак целият да въпрос. Ако всеки се оправдава с това, че какво да направя, и тези практики продължават, затова питам. Те приличат ли по нещо на практиките, срещу които вие се бунтувате? Тази по времето на ГЕРБ. Тази практика различна. Не е различна, разбира се. По времето на ГЕРБ, за което говорим, практиките инхауса, това не е инхаус. Тук има обществена поръчка, има е спечелил конкурс, тази обществена поръчка и спечелил конкурс е сключил договор. Нямаме нито инхаус, има състезателно. Но има инженеринг. Има инженеринг, така е направена. Но все пак, основният проблем не е инженеринга, основният проблем е инхаус. Така че тук в случая нямаме никакъв инхаус, тук ние в случая имаме обществена поръчка и спечели обществената поръчка. Не виждам какво. Освен всичко останало, доколкото знам, преди да сме сключили договора, колегите от АПИ му уведомиха, че е имало проверка учително от различни институции и органи в България и се установи, че обществената поръчка при нея всичко е наред. Какво да направим? Финално изречение. А може ли да обобщите как се строят у нас пътища? Опишете. Как се строят пътищата? Да. Тези, които са и с кръпките, и без кръпките. Вижте, и с ядките, и с малкото асфалт. Пътищата у нас, за съжаление, в целия този период са се строили, мога да кажа, така в недобре възложител не е упражнявал наистина сериозен контрол и пътищата са, фактически основният проблем е пътищата, е липсата на контрол от страна на възложител. Ето сега ще помолят колегите. Ние помолихме и нашите зрители, които искат да се включат в нашата анкета. И ги попитахме. Оценете достатъчен ли е контрола върху качеството на пътищата у нас?
95% значи, казват не може, заедно с утре. И мене можете да ме сложите към червеното, говоря контрола, който беше до сега. Вие представяте ли си, това не е представителна извадка, разбира се, само тези, които са искали, обаче 95% от гласувалите смятат, че у нас няма никакъв контрол. Ма вие сте много абсолютно тъжен, права. За извод. Ето вижте, вие в момента казахте, че имам опоненти. Имам опоненти на това. Финално изречение. Имам опоненти на това, че правим едни проби и обявявам резултатите от пробите. Резултатите от пробите показват контрола на пътищата. Сега, така, можете благодаря. Да сложите моите опоненти, да ги сложите в процентите, за да видите къде са те. Благодаря ви за този разговор. Продължаваме с предизборните дебати. По време на много кратките реклами в студиото влизат Кристиан Вигенин от БСП и Станислав Анастасов от ДПС.